Ей това! Майко, ей това! Аре, от... Какво става? Къде са котките, бе? Само кучета има помяри някакви. Леле. Не мога, брат, това ма тилтва, бе. Гледай, бе, брат. Майко, $120, брат. Ей това! Майко, ей това! Ей това може да... Мале, тази котка ако беше по-нагоре. 6 хикс, брат. Майко. Ей това трябва да е джусър, брат. Ей това трябва... Да, нареди ги! Нареди ги $2200, бе! $2200, бе! Ей това ми трябваше, бе! $2200 само, как ти... бе! Разкарай, ма. Приключвам, брат. Оу, виж лаудите. Да. Ей, това ми трябваше, брат. Ей, това ми трябваше. Направо теглям 10%, брат. Оу, уникално.